Здравейте хора! Днес ще направим моето ново клипче. От много време не съм правил клип. Чакайте, една секунда. Така хора, върнах се. Прибрах се от Даскало. Всичко перфект. И днес ще играем на... Познайте? Цес! Не. Да, Цес. Така хора. Надявам се да записва, защото предишния път записвахме с братовчетка ми. И не стана нищо, защото изглежда, че не съм записвал, но се надявам това да записва. И да. От много време не съм правил клип, но просто нямам време. Така хора. Ай, камели. Така хора. Там е мразота. Не видях какво ми се падна. Интересно. Без звуци. Дай да отворим още един. Така. То убили ме? Не? Ай! И не видях какво ми се падна. Добре, ще отварям нов. Мацка. Айде нещо хубаво. АВП! Браво! Това е добре. Това е много добре. Падна ми се АВП. АВП. Аз па съм го имам. Аз не знаех. Я да видя какви ножове имам. Найф. Окей. С моя любим нож съм си. Да отварям нож. Еде. Така. През това време аз да видя дали имам някакъв скин за МК друг. Не. Освен Сайрекса, но Сайрекса не е хубав. Ака, Fire, нещо си. Ще да пуснем един да се отваря. И да видим какво ще се падне. Айде нещо хубаво. Ака. Отварям още един. О, това е яко. И така. Ето го. М9 байонетчето. Ой, фак. I'm throwing a grenade. Ето го пътлака. О, това е яко. Това е много яко. И ще ме убият, бе. Ти кара. Ти мърсна. Я да видим. Трейл. Ко? Аз да продължа да разглеждам Дигъл. Блейз, разбира се. Блейз е най-як. Аз така ми хводе. И да видим номер 6. Имаме Crimson, Doppler и М9 Bayonet Doppler. Аз съм имал още да отварям. Аз не гениал. Правя пескиус. Бътле. Малко мръсна. Дигъл ми се падна, Блейз.
Скоро ще направя ревю на Fidget Spinner. Днес ми го купиха, обаче у сестра ми още, защото не се е прибрала. Скоро ще нам... опит. Дайте купиме малко. Кой ще кажете? Да има какво да правя, докато... Не бе. USB кайман ми се пада. Так, ще отварям. Hello, motherfucker. Беги. Ех, мамка, нещо. Какво ми се падна? Не видях. Заради скапаното... Ще направя ревю. Дигъл Fire нещо си. Отваряме последните два. И... какво ще се падне? Knife Crimson. Имате. Пак отваряме. И... AWP Fire... нещо си. Skin AK Fire нещо си. Не бе! Терористи. Малко да поиграем от терористите, много време не съм играл от терористите, обаче... пак съм с ножката! Мале, доста не го видях. Остави ме на 12 кръв. Ех, мамка, иде ми пил. В мен ли е? Не е в мен. Така. Гадното, че не съм аз с бомбата, иначе до сега съм я плантнал. А може това да са го убили, това ще е гадно. Папа Дунга. It's camp. Чейте само си мах напада. Си мах напада, че ми омръзна. Да спад места. Да я преди стаж. Мале, този как не го видях. Цок. Имам глокче. Така. Не, как ми го взе? То сеймбот. Сигурен съм. Не можах. Имам ключ, обаче нямам коса. Нямам бокс.